Здравейте. Вие трябва да сте господин Станислав Иванов. Жоро Игнатов съм от съдебен спор. Гарантирате, че няма да ми изяде? Няма проблем. Той е бездомен. С нас се свърза съседката ви Николина Юрданова, с която живеете къща до къща. Тя твърди, че след като баща е починал преди 4-5 години, от тогава сте започнали да я тормозите, принуждавайки я да напусне собствения си дом. Така ли? Нищо няма, може да се свържете с полицията, да вземете първо интервю от тях и до тогава дойте да вземете интервю. Искате ли да не ме съветвате каква е последователността за взимане на интервюта? С тази жена водим доста време спорове. Тя постоянно подава някакви жалби. Това са си нейни работи. Бихте ли дошли при нас? Основателни ли са нейните оплаквания и жалби? Никой не. Ето към мое да извикам, ако искате купчините, те ще потвърдят какво говоря аз. Не е важно какво говорите, какво вършите. Да. Потвърдение на вашата съседка, вие сте вадили тухли от нейната къща. Добре ли, вижте къде, да покажете къде са вадили тухли. Точно това смятам да направим, да отидем. Айде, вие сте дошли до тук, няма проблем. Покажете къде са вадили тухли, да решим проблема. Ще го покаже съседката ви, Николина Юрданова. Госпожо Юрданова, виждали ли сте лично Станислав да вади тухли от вашата къща? Къде? Чула съм, разбира се. Вечерта. Чула ли сте или сте видяла? Видях и чу в тъмното през нощта. Жена му носи тухлите, той ги вади. Яла да видите тук. Какво чудо е? Адвокатката се хвана за главата, да не бутал къщата. И тръби турба. Той няма право нищо да слага. Гледайте къщата. Ако не сте видяли, вижте къщата. Къща да видите. Господин Иванов, ви имате ли претенции към нейната къща? Има кучина, по-двора ми. Никой няма. Какво? Да намахка кучината. Как ти ме бутай кучината? Станислав, казва ли ви, че тази къща е негова, че му принадлежи? Да, казваха, това е мое. Никой не може да живее тук. Има в чум къде е майка. Извини, майка ти то отрипа. Псувал ли сте я на майка? Няма такива работи. Освен това сте се закамали, че ще изкопаете дупка край река Марица и ще положите тялото и там. Няма такова нещо. Ако искате, мога да събера цялото село тук. Извали тези волеизявления, ги правите публично достояние. Вие може да я псувате на четири очи. Тази жена не е добре. Не е добре. Добре ли сте с психиката? Ми аз добре съм. Нето лекарство съм пила, нето нищо. Нето лудица съм видял. Как понасяте думите и заканите на Станислав? Как ви се отразяват? Страхувате ли се? Страх ме, разбира се, от него. Как да не ме е страх? Той да ми се кани, че щял да ме отреби и щял да ме зари край Марица, една дупка да изкопа. Кога ви го каза това? Обраче да се го приказва и на телефона всичко се чува. А? Че ме лъжат. Директно в очите ли ви го каза, на вас или на трето лице? Той там казва, яла риба да ти дадем. Неговия брачет, втори брачет, яла риба да ти дадем. И той вика, жега отрипа, жега изкопам една дупка, край Марица и жега дария там. И аз болна бях. Няма да не съм откъл да ида. И здрава да бях, па нямаше да ида. Това нещо, дето го чух. Защо освен това сте се включили незаконно към нейния водопровод. Не си дадим натурални акт, където... Добре, да извикаме баня. Искам чрез... Няма никакъв проблем да видим, да покажете тези работи. Какво предлагате, да прекопаем двора? Където каже, че е... А ти е тръбно закон е турна. Ще и да правиш. Така. А? Нека да стане ясно. Това е вашата къща. Да. Това е къщата на Станислав. Да. Това е гаранта. Съседи сте от 30 години. Ами, той е от по-рано направено. Обаче... От кога той... сте съседи? 30 години. Именно. 30 години съм тук. Баща ми га беше жив. Не смее да прави така. А сега Господа ми е на помощ. Никой не мога да живее тук. Как разбрахте, че Станислав се е включил незаконно към вашия водопровод? Как? 50 лева сме плащали вода. Е, там има дето жоговите, къде и каки. И го правим. Водата ще се режи директно от тук да може да бъде. 50 лева на месец ли плащате? Ами, два месеца я плащала по 50 лева. Ама водата се реже... Тя може да е плащала по 50 лева, защото къпете слона. Или пълните басейн. Какъв басейн, майко? Но откъде сте сигурни, именно че Станислав се е включил незаконно към вашия водопровод? Къде да иди? Тоест, предполагате, допускате го, а нямате доказателства за това? Ами, ще се види. Ще видите как е. Виж как бяга. Защо бягаш?
Вие не се спряхте да викате полиция? Давате ли си сметка, че викайки ги неоснователно без причина, тъй като животът ви не е застрашен, нали? През това време те няма да могат да се отзоват на сигнал, който сигнал в крайна сметка би бил основателен. Хубаво е да не звъните на 112 без причина. Не, казвате, сега ще дойде полиция. Тази жена каква е? А тогава да водите... Това мога да го разбера и от вас. Не ми, аз ви казвам. Аз нямам никак... Тези тръби, сега ли съм ги сложил? Няма представа, аз идвам тук, в селото за първи път. Тези тръби... Кои тръби визирате? Кои тръби? Кои тръби визирате? Е, тия тръби, желязнички. Вижте. Искам къщи да снимате и тръби. Тръбите, които стърчат на гаража отгоре. Да, отгоре на гаража са тръбите. Да правиш тия над къщи ми да га бутал. Имал пълно право, който си искал да правил. А? Тук никой не можел да живее. Господин Иванов, кое ви развесели? Смеете се. Смея, защото занимавате се с такъв въпрос, където няма нищо верно. Ако искате, ще ви изкарам стоба. Качете са, това са невремешни комини. Тази жена не е живела тук, първото, което е преди тези години, което говори. Но желязото е корозирало. Тоест, отдавна е монтирано. Не отдавна, сега го тури, скоро го тури. Защо лъжиш? Защо лъжиш, питам? Какво да правя до вас? Я не махаш и си ги зацементирал. Такъв гняв изпитва, че като ви гледа трепери просто от гняв. Добре, има ли нещо вярно? Виждате ли те тръби да са нови? Е, вие може да сте монтирали и ръждясали тръби. Не го изключвам като възможност. Да се качете се да видите. Добре, точно това смятам да направя. Дайте ми една стълба, ако обичате, изнесете една стълба, ще се кача. Тръбите да ги няма. И колко тух ли е махнал, и тух ли ще купуваме? Гаража, чия собственост е? Това е тяхно, обаче в наше място направено, отдавна е направено. Но по какъв начин смятате, че тези железа ще съборят къщата ви? Ами как, като направи четия, всичко ще пада отгоре върху къщата. Какво ще направи? Ми сега, ми иска да прави четия. Какво да прави? Четия надо, ми какво покри. Добре ли ви чувам? За мен тази дума значи нещо неприлично. Ами, ние казваме четия, не знам ви какво разбирате. Аз му казвам надстройка. Баби, че това го знае. Баби, че така знае. Провокирахте покри фантазията ми, покри, добре. И да, да прави. Аха. Еми, баби, че така знае, така казва чудо. Това е. Добре. Това е моето дете. Много палави баби сте тук. Чакаме стълбата. Господин Иванов! Господин Иванов! Отидохте за стълба и на стълба станахте! Господин Иванов не е в състояние да ме откаже от намерението ми да се кача на плочата. Покорихме Еверест. Тази ръждива тръба не изглежда да е монтирана в последствие. Струва ми се, че е изградена още когато излива на плочата тук. Но в интерес на обективността има липсващи тухли. При това не е една. Ето, още липсващи тухли тук на най-горния ред. Тук, тук. Кога и от кого са свалени, можем само да гадаем. Той ги сваля, лично той. Вашето обяснение какво е? А? Какво е вашето обяснение? Ами иска да бута къщата, затова махка тухли. Тази къща кога е строена? Отдавна години. А, ние бяхме малки. Ама, няма човек, че лопи. Здравейте, бихте ли изключили двигателя? Защото е много шумно, така не се чуваме. Госпожо, пречите ни на звука да си вършим работата? Бихте ли изключили двигателя? Тогава защо идвате? Коя сте вие? Аз съм Петя на селото. Бихте ли се представили? Да, Радка Петкова се казвам. Госпожо Петкова, какво има да ни кажете? Имам да ви кажа, тя занимава постоянно равни институции в община Първомай. Радо, виждаш ли къщата кога е направил? Тебе таят на мене и детето тогава да разволя. Какъв двор видяхме? Трябваше от София да дойдат. Николина казва, че в нейния двор е изградена кочина, която се ползва от Станислав. Какво има? Кочината му е в моя двор. Кочина? Ударението е кочина. Кочина, а? Вие го наричате кочина. Кочина го наричаме. Кочина, кочина, но и също. От кого е изградена тази кочина? От тяхните, ама той няма право. Длъжен е да га маха. Да ви кажа.
Тя бяха подали жалба в техническа служба ГАТ. За пореден път ви моля да изключите двигателя на автомобила. Това е неуважение към зрителите. Да? Така. Няма да се надвиквам с двигателя ви. Сега. Значи тя никой не ме е викал. Да знаят хората за какво става въпрос. Никой не ви вика. Просто ей така дойдохте. Каква телепатия. Като ви свърши мандата, госпожо кмет, може да работите като мак. Че не като мак, господине. Пети мандат започвам, така че извинявайте и благодаря за... Станислав ви се обади. Да какво показа проверката за кочината? Какво показа проверката за кочината? Как не те е срама да ми бутни къщата, нали? Срамота е, ама! Само не я блъскайте, моля ви. Само не я блъскайте.